18. Различно. Нещо ново. Горещо. Готови ли сте? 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 Скоро. Готови ли сте? Готови ли сте? Готови ли сте? Готови ли сте? Не ви чувам! Не ви чувам! Живо от зала 1 на НДК. Вие гледате концерта 10 години телевизия Планета. С участието на Изпрати ме пак у нас и така нататък. Мен нека не хвърля мъж. Не празнувам аз на дялата. Хей ти диджей, пускай ми парчето. Ти си толкова сексуал, че свършване. Знаех си. Кисело мляко Борчвор. Качеството на силната любов. Със съдействието на Модна къща Юнона. Огнена магия за пламенни жени. Както мирисът ти да ме хване.
Гости и приятели на телевизия Планета. За толкова години сигурно всичко вече съм пожелала. Много ми се иска да ви пожелая на всички вас една прекрасна вечер, много усмивки и много настроение на целия екип да бъдат здрави. А сега, готови ли сте за силни аплодисменти? Водещите тази вечер, Кали и Наско Михайло! Наско, нали знаеш? Нали знаеш, че тези аплодисменти не са за теб? Не са за теб, не са нито и за теб, нито и за мен. Те са за всички звезди, които тази вечер ще излязат тук, на сцената на зала 1 на НДК, за да посрещнем заедно. Не за мен. Аз съм една от тях, но ти не си даже и оттам. За това става въпрос за мен. Абсолютно, обаче всички те ще бъдат тук тази вечер, за да посрещнем заедно. Десетият рожден ден на телевизия Планета! Добър вечер, скъпи гости тук в зал 1 на НДК. Добър вечер, казвам и на всички уважаеми телевизионни зрители, които са застанали пред своите малки LED, MED, LCD, LSD, ACDC, LED Zeppelin, широкоформати и не чак толкова огромни телевизори. Добър вечер, здравейте още веднъж. И всички те, които са пред малките екрани и тук в залата на живо, сме се събрали, защото днес какво се случва? Най-очакваното събитие във висшият музикален пилотаж на сезон Есен-зима 2011, именно рождения ден на телевизия Планета! 10-ти юбилеен при това. Страхотна работа. Държа да ви кажа, че моята очарователна колежка Кали бе избрана да бъде водеща на този концерт, на този страхотен рожден ден. Посредством една програма, наречена Белоградчишките скали. Като съдя по тези хубави камъчета, сигурно пак е отнесла труда на някой миньор, 10 годишен или повече. Сега, слушай да ти обясня. Имам магазин за диаманти в Бурдж Ал Араб. Мой. Лично мой. Аз, не чак, друг аз. Нали каза преди малко, че някакъв твой приятел има този магазин? Мое магазин. И понеже Юнона могат да боравят с естествени камъни... Истински диаманти, така ли? Значи, ако взема този големия... Не. А ти, добре, аз съм избрана по тази програма. Ти знаеш по коя програма си избрана? По коя програма съм избрана? Керми Джабока, знаеш ли кое е? Ама Печо, знаеш ли кое е? Е, Керми Джабоко отсъствата, затова тебе сме те поканили. Шегувам се, той е избран по клинична пътека. Страшно, много си мила, страхотно. Как мисля да прекратим този разговор. По-важното нещо, което ме интересува в момента е, вие готови ли сте за концерта? Чакай, не разбрах. Ами да ти кажа... Чакай, още веднъж, готови ли сте за концерта? Наско, аз мисля, че тези от ляво, мое дясно, ваше ляво са по-готови. Я да ви чуя вас от тази страна. А я сега и от тази страна. А я всички заедно. Супер сте! Аз мисля, че те са готови, подгряти, загряти, за да не прегреем. Е време купонът да започне сега. И той ще започне с Ани Хуанг, Борис Дали, Яница, Живко Микс, Бони, Татьяна и разбира се, аплодисменти за Малина.
Рожден ден, телевизия Планета. Пожелавам ви да бъдете все така най-добрите. Благодаря. Добър вечер!